Би трябвало тук да всичко да е чекирано. Ако искат да го чекират, защото на любито ни изкаха туристите. Чакай само една секунда да тук това, защото ще отиде. Ей, да. Туристите къдеха не може да го чекираме да даваме. Защо бе? Ами вика не отговаряме. Може би, но не отговаряме да багаж. Но тя имаше 2 часа в история. Бони, извинявай, ще мръднеш ли малко, защото това ще го изпрати в сайта по-нагоре. Благодаря ви. Ще видим отново. Значи вие ще отидете при древните култури, доколкото разбрах. Да, искам да домачка, обаче много ме неприятно сега. Много гледам по това времето там, студено, дъждове, цели дълни сега. И оттам до... Искаш това. Те отидаха до магазина. Не, аз само. Добре, чекай Да не правят това. Аз не съм си качвам, да си оправите си стаята горе. Оправите нека поет по-добре от тебе. От това викаш повече не мога да се прави.